Ja sam taj Ambo spasao od selo Gradec, živeo u selu Vinica. I imah namera da bila da kraja jedna guma. Operah magarito ne, викам, много е тежка голямата гума. Вързам магарито, гумата, опна му в стегарката, гумата отиде дома към мене. И я намести на трактора и работя с нея. Това е се... Аз не съм крал, полиция дойде на лице место, викам, него, айдухо, викам, ще така да го правите го. Магарито, ако найде, ако сакате вземете му пералката, викам, и те, и ви кажа, он се най-обро. После що да познам това, толкова е. Имаш някой да познаваш? Имам я да познавам, не, викам само, имам по Канада, не, викам, поздравям ги на Цецо, брат му, той е отдавна ликурно, той е митник. И да го поздравям, него е много хубаво.